Моя мајаци, разделите не се шпрем, муликано сандоко. Бати добре кил. Шусткият. Мокни бе, каруцар. Оу! Ти как го рекорднах! Сте се записва, няма да прости. Здравейте, ви сте с Agent Dark Shadow. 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 И добре дошли в моя канал. Батко, съмнявам се, че ти спирам този видео, но къде е този забавен момент? Стига сме ти гледали тук, какво крещиш, какво извикаш? Дай нещо по-така. Да, кепик симулатор играем CSGO. Shadows, you throw ти го грапелеров. Яче ме бе, трудактил. Тройка кебабчета положението. Пем ти маму! Крък, па, га. Бежи, брате, бежи, леле, брате. Буквално само един начин да избереш, брат. И Сина, и Светия Дух. Амин. Закривай ме полята. Не съм те видял. Накрая искам да ви благодаря за подкрепата през последните 4 години. Нека да продължаваме да чупим мои лични рекорди, да поставяме нови и само напред и нагоре.